Да ви поясня някои работи, въпреки че съм ги казал, пак ще ви кажа. С bodyweight, калистеника, може да постигнете тяло подобно на културист, което ще се доближи много до културизма. Как ще стане това нещо? Като играете президент, трябва да дадете възстановяване на мускулите най-малко 48 часа, което също не е достатъчно. По кръгова тренировка, играете всички видове мускули. Знаете упражненията за крака, които съм ви казал, сумо клякане и краката ви трябва петите ви са леко раздалечени едната пета от другата трябва да е на разстояние на широчината на раменете. И после може да клякате с събрани крака, плътни. Знаете изправянето на пръсти за пръстци, с краката събрани, с петите раздалечени една от друга и с пръсти навътре. Като правите на една серия минимум до 80-100 повторения. Като почувате между сериите от 30 до минута и 10 секунди. А може и, ако сте още начинаещи или бързате много да се товарите, загрейте хубаво, разгрявайте, спете добре от 8 до 10 часа, хранете се добре, тренирайте добре, не пропускайте тренировка и резултатите няма да закъснеят. Не се очаквайте, ако не идват веднага. При някои идват много бързо, зависи пак ви казвам генетиката, конституционалните типове, мезоморф, ектоморф, ендоморф, които не се срещат чисти, много са рядко, повече са комбинации, как ви казах миналия клип. Следвате тези съвети, вие ще постигнете напредъка. Ако вие сте слаб тип, ектоморф, наблюдете повече на тестени изделия, всичко едете и яще, но умерно. И правете клякания. Сумо клякане, клякане в страни, клякане раздалечени краката 80 см един от друг, широко клякане, напади, напред напад, назад напад, работи ги правете. За бицепсите, аз ви казах, че мога да правите тяло горна част само с личи опори, ТС хват, диамант за канал, широк хват, стръчен хват, дваните страни за бицепс, дваните обърнати към тялото пак за бицепс. Тези работи ги изпълнявате в серии, 3 серии по 30, 5 серии по 30 повторения, като загравяте хубаво, защото ви казвам, че това здраво товари. Даже ще натовари коста ви, разгрейте хубаво костите, тялото, мускулите, тонизирайте ги преди да започнете. Големите преси вие ги знаете, изправяне с тялото към краката и с краката към торса. Странични извивания, правите 3 по 60-80 на серия. Тъй като сте начинаещи, може веднага това да не се случи, но постепенно ще стигнете. Клякалите също правете 30 по 70. Това, което имам да ви кажа, ако следвате тези принципи, ще изградите тяло подобно на културист и не само подобно, но ще се доближи до тялото на културистите.